как изглежда цвета на филтъра, когато е нов. Той изглежда така. Ако сме използвали дълго време системата, се налага нейното почистване. Когато цветът на филтъра стане ето такъв, системата има нужда от почистване. Другия вариант е, ако водата, която тече в пречистване режим е изключително слаба, също може да направим почистване на филтъра. Почистването става с включената в комплекта шкурка. С придържане на филтъра и въртеливо движение наляво-надясно изкарваме филтъра. При включване на системата в режим обикновена вода на малка тънка струя, поставяме филтъра на течащата струя и започваме да търкаме с шкурката по него, докато не го почистим целия. Филтъра може да бъде поставен отново. Пак с въртеливо движение и натиск. Монтираме филтъра, поставяме празния капак и системата е готова за използване. Нивото на пречистване на вода отново е както в началото.